Здравейте, ако сте уморени от броенето на калории, стрикните диети и вечния глад, то това видео е за вас. Днес ще ви покажа как, използвайки принципите на така нареченото ad libitum хранене, ще губите мазнини. Без глад, без калкулатори и без лишения, а само на база научно потвърдени стратегии. Нека започваме. Какво е вкусовото привикване? Колкото по-вкусна е една храна, толкова по-трудно мозъкът ви усеща ситост. Храните с висока плътност, които са комбинация от мазнини и захари, активират системата за награждаване, а не за засищане. Като резултат, ядете не защото сте гладни, а просто за удоволствие или от скука. А какво е решението? Избягвайте готвенето с много мазнини, сосове и преработените десерти. Тези храни само ви дразнят вкусовите рецептори и така ще ви се яде повече. Докато ако се стараете да привиквате към обикновени и прости вкусове, ще се засищате по-лесно и с по-малко храна. Как размера на чиниите може да ни пречи? Просто казано, колкото по-голяма една чиния, толкова повече храна тя събира. Следователно, вие може дори несъзнателно да си сипете доста повече храна, отколкото ядете по принцип. Дори да не сте толкова гладни. Изследванията показват до 45% по-висок прием на храна при по-големи съдове, дори когато храната не е вкусна. Мозъкът възприема размера на порцията като нормалната доза. Затова по-малката чиния и по-малката лъжица означават по-малък прием. Защо оставането на храна по рафтовете е проблем? Доказано е, че когато храната е на видимо място, например на плота, на бюрото или в кухненския шкаф, тогава вие ще ядете повече, дори когато не сте гладни. Причината е визуалния стимул. Очите задействат апетита преди стомахът да го направи. Какво е решението? Тръжте всички храни извън полезрението си. Особено тези храни с нисък индекс на засищане, като чипс, сладки и ядки. Ако не ги виждате, шансът да ги изядете е много по-малък. Да ограничите ли разнообразието? Колкото по-голямо е разнообразието от храни в едно хранене, толкова повече ще изядете. Това се нарича сензорна специфичност. Например, ако ви дадат само картофи, те ще ви омръзнат бързо и ще спрете да ги ядете. Но ако ви се дадат картофи, пиле, сос, шоколад и нещо хрупкаво, ще изядете двойно повече, дори да не сте гладни. Затова изберете 2-3 основни храни на хранене и се придържите към тях. По-малко стимул за очите означава по-бързо засищане. Защо обемът на храната е по-важен от калориите? Стомахът ви има сензори за разтягане, но няма сензори за калории. Затова повече обем означава по-бърза ситост. Хранене с нискокалорични продукти, като зеленчуци, картофи, плодове и супи, ще ви заситят повече с много по-малко калории. И ако искате бърз калориен дефицит, по-добре игнорирайте ядките и вкарайте повече фибри и вода в диетата си. Обобщение: малките промени водят до голям ефект. Като избирате по-малки чинии, ще се засищате по-бързо с по-малко храна. Като си приготвяте по-прости на вкус ястия, ще сте по-сити за по-дълго. Ако не оставяте храни на видими места в дома си, тези храни няма да ви се пряжат толкова често. По-малко разнообразие на едно хранене, ще сте по-сити и ще отслабвате повече. Храните с голям обем и малко калории, като варени картофи, плодове и зеленчуци, ще ви помогнат да сте по-сити и да се придържате по-дълго и по-лесно към калориен дефицит. Не ви трябват диети, а ви трябва планиране, което да работи вместо волята ви. В заключение, ако не искате да броите калории, запомнете това: яденето не е просто биология, а е психология. Ако вкарате под контрол това, което виждате, сервирате и дъвчете, апетитът сам ще се намали и мазнините ще изчезнат по-бързо, отколкото си мислите. Най-хубавото, ще го направите без да броите и 1 грам храна. Ако вече сте пробвали всякакви диети, но без резултат и търсите професионална помощ, може да се обърнете към мен за специализиран подход. Ако видеото ви беше полезно, абонирайте се за канала за още полезни съвети. Благодаря ви за гледането и до следващото видео.